Здравейте! Добре дошли отново на моя канал Your Light. Днес имам вълнуваща тема за обсъждане. Как да проявите изобилието, като балансирате всичките си чакри, а не само коренната чакра. Така че, ако сте използвали досега само "аз съм" потвърждения и сте любопитни да разберете как може да подобрите начина си на проявление на изобилието, то вие сте на правилното място. Като за начало, нека поговорим накратко за коренната чакра. Първата чакра, Муладхара, се намира дълбоко в основата на гръбначния ни стълб, започвайки отдолу нагоре, и е известна още под названието коренна чакра. Тя е нашата връзка с Земята и отговаря за това да се чувстваме заземени, уверени, силни и сигурни. Много скоро очаквайте да направя видео специално за 7-те чакри, където ще обясня малко повече за това как да ги балансирате. Затова останете включени. Тази чакра е и в сила за финансовата ни стабилност. Енергията за успеха на всяко материално натрупване идва именно от нея. Проявлението й е "аз съм". Със сигурност познавате тези потвърждения, особено ако следите моя канал. Те са наистина много мощни за заземяване, стабилност и сигурност. Въпреки това, разчитането единствено и само на утвържденията на коренната чакра може да ограничи потенциала ви за проявление. Причината е в това, че тя вибрира най-ниско. Затова днес ще изследваме утвържденията за всички 7 чакри, като отключим пълния спектър от изобилие. Сега, нека се потопим в магията на позитивните потвърждения за всяка чакра, за да привлечете изобилие в живота си. Можете да слушате позитивните потвърждения или да ги повтаряте на ум или на глас след мен. Както ви е удобно. Нека да започваме. Коренна чакра. Аз съм финансово сигурен и стабилен във всеки аспект от живота си. Аз съм дълбоко заземен и изобилието тече свободно през мен. Аз съм в безопасност и защитен и изобилието ме заобикаля. Сакрална чакра. Аз чувствам. Аз чувствам как моята креативност привлича изобилие. Моята творческа енергия е източник на изобилие в живота ми. Прегръщам изобилието от възможности, проистичащи от моята креативност. Слънчев сплит. Аз правя. Аз правя всичко с увереност, а изобилието е естествен резултат. Моето себеуважение привлича изобилие в живота ми. Излъчвам увереност и привличам финансово изобилие. Сърдечна чакра. Аз обичам. Аз обичам изобилието и го споделям с другите с любов и състрадание. Сърцето ми е отворено за даване и получаване на изобилие. Моята любов е магнит за изобилие от здраве, радост и финансов просперитет.
Гърлена чакра. Аз говоря. Аз говоря моята истина и изобилието следва. Моята ясна комуникация води до финансово изобилие. Изразявам свободно нуждите и желанията си, проявявайки изобилие без усилие. Третото око. Аз виждам. Навсякъде около мен виждам възможности за изобилие и просперитет. Доверявам се на интуицията си, а моята вътрешна мъдрост ме води към изобилие. Отворен съм за получаване на интуитивни прозрения, които носят изобилие. Коронна чакра. Аз разбирам. Аз разбирам, че е лесно да привлека поток от изобилие. Аз получавам информация за това как да се свържа с безкрайното изобилие на Вселената. Аз проявявам разбиране към това, че съм едно с Вселената. Чудесно! С помощта на позитивните потвърждения, вие балансирахте вашите чакри и оголемихте потока за проявление на изобилие. Прегърнете пълния спектър от енергийни центрове във вас за изобилие. Помнете, последователност и вяра са ключови за осъществяването на вашите мечти. Ако сте намерили този видеоклип за полезен, моля, дайте му палец нагоре, споделете го с приятелите си и се абонирайте за моя канал, за да виждате повече съдържание относно проявяването на изобилие и подобряването на живота ви. Както винаги, чувствайте се свободни да оставите вашите мисли и въпроси в коментарите по-долу. До следващия път и продължавайте да светите и да бъдете изобилни. Благодаря ви, че сте с мен на това вълшебно пътуване.